ще е много готина и ще мога да ще напиша и така ръката. Хоп, хоп. Към. Ето. Папа, може да си покажеш, докато се прави ръката. Сега ще ти няколко думи. Здрасти! Това е моя баща. Папа, ще скажеш ли името? Драгомир Великов. Да. И той ми е оператор. Ще направя най-красивата картина на светът. Дай тук ръчичката направо отбележи да приключвам, че няма такова минутки. Да. По-бързо, Рони. Веднага. Давай. Правя си картината. Ще ви покажа. Край. Давай. Малко. По-бързо ли? Ще ви покажа. Дай тук да има тако. Малко ще ви покажа моята картина. Чао на всички. Приятен ден!